Какво обичате? Вие ако сте за колата. Тя както е била паркирана, някой минал с нещо, може би камион. Не за колата. Търся Евгений. За какво? Искам той да обясни. Пред двама ни. Как да обясни, като го няма? Бях поканил днес Евгений да си поговорим. Не дойде. Нали ви казах, няма го. Отиде на училище. Бях там. О, пияни вишни. Откъде? Връзки. Ох, навсякъде връзки. За бомбони, за медицинско. Какво медицинско? Дето удостоверява, че Евгений е психически неуравновесен. А аз мисля, че нищо му няма. Вие от кога познавате сина ми, че говорите така? От онази вечер. Играхме малко на криеница из квартала. Не ви ли е казал? Нищо не ми казва. Она е виновна за всичко. Коя она е? Оня парцал. Откакто се хванал с нея, зарязи училището. Прилъгват го. Сега и китара му купили. Не, аз това няма да им го простя. Простете им. Както прощавате на вашия син. Защо се ровите в чужди неща? Служба. На колко години парцалът? На неговите. Да ви дам ли адреса? Не, Евгений ще ми го каже, като дойде при мен. Ако поиска. Дано да поиска. За трикратно неявяване се предвиждат санкции. По-добре санкционирайте онази. И това може да стане. Но ако се окажем прави ние, а не вие, ще изпратим Евгений където трябва. Ако това е разрешение, сама би го пратила. До сега няма такъв случай. Още не сме дорасли. Утре ще чакам Евгений. Евгений ли търсят? Вие по каква работа? По най-важната. Лоша работа. Загубена работа. Какво е направил он с колата? Ще го убия. Нали съм свободен? Да, свободен си. Добър ден. Какво има? Нищо особено. Как е Евгений? Можехте да ме попитате по телефона. Извинявайте, исках на 4 очи. Нищо и без това ми е на път. Вие по-добре знаете от мен как е Евгений. Какво има? Тук някъде един млад човек е нападнал някакво момиче. Съборил го в кълта с цел изнасилване. С цел отмъщение за това, че я обичал, вярвал е в нея, а тя го предала. Нищо не е станало, но този млад човек трябва да бъде наказан дори само за това, че е посегнал. Мога ли да използвам вашата връзка за медицинско на момичето? Евгений. Евгений. Задържан ли е? Мислих, че друго ще ви развълнува. Не, свободен е. Сам се предаде. Баща му ще умре, ако научи. Преди да си реши на тази крайна постъпка, нека се опита още веднъж да поговори нормално с сина си. Родителите на Невена ме помолиха да ви предам това. Признаха ли се за виновни? Не. Тогава защо? Има такива случаи, човек да признае някаква вина, без да е виновен. Наверно в името на нещо.
Довиждане. Да ги изпратят със запис. Да има документ.